Хей, здравейте! Съжалявам, че не пускам от отдавна клипчета, но нищо. Реших да ви покажа днес едно списание на Monster High и моята чанта на Monster High. Така. Ето обикновена чантичка. Ето. Отпред са Клодин, Франкенщайн, Гулия и Дракулора и няколко черепчета. Ето, така. Тук, така, ето го блокчето. Всъщност това не е списание, е блокче за оцветяване. Така, ето го бюст. Така, ето я Хаби. Това е... Това е Гулия. Това е пак Гулия. Това е Нефера. Това е Дракулора. Ето. Тук лепинки няколко има и така. Ето Дракулора, Лагуна, тук Клодин, Франки и този му забравих името и Ави. Така. Ами всъщност това беше клипчето. Очаквайте и другите ми клипове. Харесвайте и коментирайте. И това е една значка всъщност от един круасан. Аз сложих просто лепенката. Така. Това е една хартийка. Тук пише Monster High. Тоест Monster High. Всъщност това е блокчето. За оцветяване това е Клодин. Това е Дженнифайър, това е Аби, това е Клио, това са малките феи от Зън. Така, добре. Гледайте и другите ми клипове, харесвайте и коментирайте, не забравяйте да се абонирате. И съжалявам, че не пускам толкова много клипчета, но нищо. Ще пускам още. Чао! Това беше от мен.